Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегорвечи. След неочакваното завръщане на Васил Божков в България, всички вкупом затихнахме в очакване на това дали ще има обвинени, осъдени, влизащи в затвора бизнесмени, лидер на политически партии, прокурори, съдии и мафиоти. Обаче преди да очакваме шокиращ край на сагата с черепа, дай да направим един анализ на това, що е то бандит, политик, съдия, съдебна система и дали той има почва у нас. Хайде, Вахим, пусни се едно хафенце и да почва. Какво си вика сега? Черепа се върна в България и сега всички изгоряха. Затворите ще се напълнят с политици. Ти ще кажеш сега, че България е правова държава, че си има действащи закони, правосъдие и всичко си окей. Естествено. Законите ги има, законите важат, законите се прилагат. За такива селски тарикати като мене и безсмъртни хитри хлебарки балканджийски като тебе. Я. За нас законите си важат, няма проблем. Обаче тук става въпрос за елита на държавата. За А-класата, за каймака на обществото. Та те са друга лига. И тях много-много законите не ги ловят. Разбираш? Те са хора малко над законите. Я, братле, няма какво да си кривим душата. За елита на обществото има съвсем други закони. Законите на Мърфи. Так. Щото при ако тях важаха нашите закони, то панделите щяха да бъдат пълни с политици и бизнесмени. Всички си знаем, че съдебната власт в България е подвластна на нещо. На нещо друго. Май и не е на политическите сили, а на нещо съвсем друго. Щото примерно, когато БСП дойде на власт, щеше да съди тези от СДС. Когато СДС дойде, ще да съди тези от ДПС. Знаеш ли за някой политик, който лежи в затвора? Къде е Костов? Къде е Виденов? Къде е Софиянски? Къде са другите? Къде е Симеон? Къде е Бойко? Аз не мога да те съдя тебе, ти не можеш да ме съдиш мене. По едно време на власт в България дойдоха трите войводи. Нали ги знаеш? Преди да поемат властта, крещяха с пяна на уста. Ние ще осъдим Доган. Доган ще влезе в затвора. И какво направиха? Стегнаха цяла бригада строителна техника, взеха жандармерията, отидоха в сараите и събориха барбекюто му. Валга, пък тогава не искаше и без това да го събори това и да си построи по-голямо. Та му помогнаха на човека. И сега след като той, Божков, се върна в България, ти си мислиш, че някой от тях, Борисов, Гешев, Горанов или Божков, ще влязат в затвора? Жестоко се лъжеш, брат. Що не е сигурно. Може би пък правосъдието този път ще ни изненада. Но знаеш, то повечето пъти е на страната на Бенджамин Франклин. А този път всички играчи са паралии, брат. И ще е интересен матч. Моята лична прогноза знаеш в кое? Повечето от обвиненията ще отпаднат. Ще се повдигнат нови обвинения, които са по-леки, а по-тежките просто ще отпаднат заради недостиг на доказателства, недостатъчни доказателства. Та накрая Божков ще бъде осъден за някакво кокошкарско обвинение. Ще получи една присъда от 5-6 години, да речем, ще излежи 5-6 месеца, останалата част ще си го плати и ще бъде пуснат за добро поведение. Моята прогноза. След това Божков ще осъди държавата и ще спечели делото. И така накрая ще излезе на чисто. Та не случайно човека го наричат черепа. Не само заради съсухреното му лице, ами и заради мозъка, който го има вътре. А и той едва ли е човек, който ще заложи на неуговорен матч. Матчът е уговорен, изходът е ясен. И той за това се прибира в България. Обаче последните слухове са, че той е бил екстрадиран от Дубай, а не се е върнал по свое желание. И адвокатът му контрира. Когато има екстрадация или някаква охрана от българската съдебна система трябва да иде да го прибере, или някой от властите в Дубай трябва да го докарат тука. Нали, с охрана. А той е дошъл сам. До 1-2 месеца и той ще излезе наяве. Обаче прокуратурата с нощи го остави за още 24 часа в ареста, заради обвинението от 500 милиона лева. Та всеки ден има нови развръзки. Ще поживеем и ще видим какъв ще е финал, а до тогава живи, здрави и до нови срещи.